Новият флагмански Huawei Mate 50 Pro вече се предлага на предварителна продажба от A1. Моделът впечатлява с мултимедийни възможности и фотографски функции. 50-мегапикселовата му камера е с първата в света 10-степенна механична бленда, а гледането на снимки и 4K видеа е удоволствие на 6,74-инчовия извит OLED дисплей. Huawei Mate 50 Pro се предлага за предварителна поръчка от A1 до 6 ноември на изплащане или в брой с план от Телекома. Първите 20 клиенти, които го поръчат, ще получат смарт-часовник Huawei Watch GT3. A1 започна да предлага новата генерация iPad и iPad Pro. Устройствата на Apple се предлагат от A1 на изгодна цена. iPad Pro е най-мощният таблет на пазара със своя 8-ядрен процесор Apple M2. Таблетът идва също така с обновен екран и подобрен софтуер на камерите. От своя страна, новият iPad също има редица подобрения. Таблетът вече е по-тънък, но с по-голям 10,9-инчов дисплей, а 14 Bionic процесор. Повече информация може да намерите на a1.bg.